лошото не ни подминат. Наводнение, земетресение и терористичен атентат белязаха изминалата година. Вярвам, че трудностите ни направиха по-силни и по-сплотени като народ. Но това ни учеше и пътенът Максим, с когото се простига. Светът е криза вече пета година, но нашите доходи и просперитет зависят най-вече от това какво произвеждаме, как използваме ресурсите, колко сме ефективни като нация. Не трябва да чакаме да свърши кризата или на поредните избори да възвръщаят всичко, а да се претнем ръкави и си подредим държавата и собствения живот. Темпове, заедно и в правилната посока. Защото всички ние искаме да живеем достойно, една уютна и модерна България. Това може да се постигне само със съвместните усилия на българи, които гледат в една посока и споделят общи ценности. Всеки от нас може да допринесе за една по-добра България през 2013 година. Не е трудно, изисква се воля и зависи от всички нас. Всеки родител може да даде любов, възпитание и морал на своето дете. Всеки един от нас зависи да има гражданска позиция и да я защитава. Пред нас е първият референдум в демократичната история на България, както и предстоящите парламентарни избори. Нека през 2013 година бъдем по-активни и устояваме своята правна справедливост и солидарност. Това ще засили гражданския контрол върху дейността на политиците, защото демокрацията е свобода, но и отговорност. Да коригираме лошото, но да има приемственост и надграждане на добро, защото не сме толкова богати, че винаги започваме от начало. Да излезем от оставане на война и заработим страни своето самочувствие